Здравейте, приятели! Добре дошли в канала ми Път с предимство. Сега сме излезли с ендурото, за да ви покажа снимането на GoPro 10 и китайската камерка. Каква е разликата? И на двете камери ще снимаме с резолюция 1080 с 30 кадра в секунда. На GoPro ще бъде включена средната стабилизация, за да има горе-долу равностойност на клиповете, но все пак едното е GoPro 10, другото е камерка за 30 лева. Но тази камерка за 30 лева ще видите, че снима пък много прилично, когато е стационарна и не се движи, не се мести. Качеството е доста добро. Та, приятно гледане, идват и зимни дни, затова ще се постарая да си прекарате уютно на телефона или на компютъра вкъщи. Защо ще снимам и на тази резолюция? Защото тя най-лесно ще се обработва и е по-лека, отколко да снимам на 4K или 5K с GoPro. Знаете, клиповете стават доста тежки, доста големи и много трудни за качване. Затова масово са 1080 и ние ще снимаме на тази резолюция. Приятно гледане! Така, сега снимаме с GoPro-то и ще видите каква е разликата тук. Приятели, ако каналът ми Път с предимство и клипът ви е харесал, ударете един палец нагоре. Благодаря ви! Ето така снима GoPro-то. Сега тези кадри са с него. Наистина страшна стабилизация. Препоръчвам го. Въпросът е, че цената му е малко повече. Не ми харесва при него GoPro 10, че батерията пада сравнително бързо. Въпреки че снимаме на по-малка резолюция, батерията пада сравнително бързо.
и това не е много окей. Стига толкова за това GoPro, дайте сега малко да покараме както трябва, да раздадем гъста докато все още не е заваляло и да се наслаждаваме на хубавото време. Приятели, благодаря ви, че останахте до края на клипа. Надявам се да ви е бил интересен и полезен. Занапред ще се качват още подобни клипове в канала ми Път с предимство. Сега е време да отида да покарам, защото времето го дава да се влошава, докато още не е заваляло. Малко да се поокаляме и така, успешна седмица и до нови срещи!